Продадох си колата, напуснах си работата, еднопосочен билет до Испания. Това е бил рекордния месец? $103 000. Добре дошли, дами и господа, в това видео, където днес ще си говорим всичко, което е свързано с Sales и естествено няколко малко по-лични неща. Също мен имам удоволствието да ви представя Александър Четелязов. Много ти благодаря, братле. И аз благодаря за поканата. И двамата ще си задаваме въпроси. Първият въпрос, който имам към тебе. Коя е офертата, от която ти самият си се повлиял толкова силно, че на теб самият ти се е искал, нали, да я закупиш, само за да се доближиш до самия експириенс на учениците вътре, въпреки че собствениците на бизнеси по принцип дават достъп до самите селс програми? Честно да ти кажа, от оферти, на които аз съм сетвал, не е имало такива. Обаче, две има такива оферти, които не съм аз сетвал. Но първата е, когато аз започнах като сетър, менторшипа, в който аз лично влезнах, за да науча умението, нали, на сейлс. Не е на някой друг преживяването в тази оферта, ами моето лично. Второто е моята си. Естествено. Къв селсмен, ако не си направиш промото. Да, of course. Аз съм израснал в Дания от малък, обаче на 15 годишна възраст се връщам с майка ми в България. Уча си, играя си футбол. Това съм израснал. Това ми е било живота последните 12 години от малък. Коя позиция? Нападател, централен. Хищник. И завършвам си гимназията. 12 клас живея сам. Каквито пари изкарам от футбола, каквито пари баща ми от Дания ми изпрати. Решил съм, че ще спирам с футбола, защото от малък ми е мечта, нали, да играя в футбол. Стигнах до някакво полупрофесионално ниво. Исках свобода. Не някой да ми казва какво да правя, къде да съм, най-вече къде да съм и ако искам да отида в Испания, да мога да го направя. Бях наясно, че трябва да науча някои умения преди, за да мога да изкарвам Wi-Fi money преди това обаче. Така просто работи света, че за да получиш валю, трябва да дадеш валю първоначално. Много често единственото валю, което мога да дадеш на някой, за да те научи на нещо, е пари. Трябват ми пари да мога да инвестирам в себе си. Ако трябва да започна на работа тук в България, някакво нон-стопче примерно, за 1500 лева. Ще отнема много време, докато събереш необходимата инвестиция. Да, абсурд. Опцията ми беше да си отида при баща ми. Той ме уреди в неговия склад. Склад на супермаркет, на верига супермаркети. Нощна смяна. Ходих от полунощ до 8 часа сутринта. Баш нощна смяна? Да. Майко мил. И колко време го бачи като това? 1 година. За 1 година с колко години мислиш, че си остарял? Не искам да съм в Дания. Не обичам западните държави и културата там, хората там. Не обичам. Циркадният ритъм ми се беше преобърнал. Нямаш дори никакъв социален живот, дето се викаш. Жертване ли е било реално? Не. Така. Поемането на необходимата инициатива, за да може бъдещето ти да не изглежда като настоящето. Минава 1 година. Събрал съм каквито пари съм събрал. Влизам в нетворкинг комюнити за онлайн антрепренюри. Тук са хора, които вече правят това, което искам да правя, живеят по начина, по който аз искам да живея. Влизам, там се запознах с човек, който беше тогава Appointment Setting Manager. Тъмън си почваше негов офър да тренира Appointment Setter. По случайност беше датчанин и живееше на 30 минути от мен. Съвпадение. Божа работа. Точно така. Божа работа. И влезнах му в неговия менторшип и тук стигаме до преживяването. Той беше тогава в Марбея. Онлайн мъни. Лайфстайл. Абсолютно. Още не съм му изгледал ни курсове, ни нищо. Не съм се обучил още. Той ми снима някакво слънце, по Бански, скача в басейни, а аз съм в Дания през зимата снежно време. Зарежи си работата, ела при мен, начинът по който работим тук и живеем тук, ще ти тръгне ей така, като си сред нас. Превратният момент беше това. Продадох си колата, напуснах си работата, еднопосочен билет до Испания. До Малага, на следващата сутрин, след този разговор. Аз съм сигурен, че по-скоро тук може би въпросът трябваше да бъде не офертата, за която би си заплатил и така нататък, дали би го направил това отново, ако имаш възможността да повториш тази история или би променил нещо. 100%, така ми се промениха нещата. Промених си тотално средата. Средата влияе много. Ако си сред 4 милионера, ставаш петия. Вече като живея сред това, не е нещо, което само гледам през екрана. Това преди колко години става? Това стана преди 1 година. Там само нагоре. И се върнах окончателно и в България, защото аз искам тук да си живея. И аз да ти задам някой въпрос. Кой е най-ценният ментал модел или перспектива, която си възприел и която е променила начина, по който работиш и живееш? Това беше да си ученик. Защото в момента, в който ти постепенно виждаш прогресът има вероятност да те замъгли малко преценката. Да ти повдигне егото до ниво, в което не ти го контролираш, защото то контролира тебе.
да започваш все повече и повече да изпадаш в капана на невежеството. Онзи ден гледах интервю на този господин зад камерата, заедно с Йоан Йончев. Йоан Йончев беше казал едно много интересно нещо, като една аналогия. Аналогията на белият колан. Това винаги да си с този бял колан. Когато влизаш билото за джуджитсу, за карате и така нататък, без значение колко напредваш, винаги да останеш с този student mindset. Без значение от годините ми опит и така нататък, аз винаги мога да намеря нещо ново, което да науча. Това ми е помагало страшно много, без значение за какво става дума. Дали ще е за селс. В смисъл, аз вярвам, че наистина от всеки може да научиш нещо. От някои хора може да научиш какво да не правиш. Кой контакт в сферата на сетинга те е изстрелял до небесата и кое беше специалното на този контакт, който си изградил, само че не може да кажеш този пичага от Дания. Не може да кажа пичага. Не може, защото вече го каза. Да. Един пичага, Уил Къртни от Англия. Той е собственика на нетворкинг комьюнитито, в което влезнах най-напред. Той ми даде смелостта да взема тая крачка, която споделих преди малко, без да виждам някакъв ясен път напред, но въпреки това да го направя. Той ми прати една книга на Пауло Коелио, Алхимикът. И там се разказва за един млад чубан, който искаше да намери пирамидите в Египет, въпреки че не знае дали, просто е чел за тях, не знае съществуват ли, как изглеждат, къде е Египет, знае, че е на юг. И той е от Андалусия, точно от Марбея, където аз отивах. И си продаде целия стария му живот, той е чубанин, продаде си всичките овце, само за да може да има толкова достатъчно пари, колкото да си купи билет за ферибота до Мароко, в търсене на египетските пирамиди, без дори да знае те съществуват ли. Много, много ми е помогнал. Даже и в София идва да празнуваме Нова година заедно. Но от това, което ми казваш, остана с впечатлението, че той те е затворил и ти е продал идеята, той е затворил сделката с тебе и ти е продал идеята да спреш да взимаш решенията базирано на сегашната ти перспектива. Защото ако взимаме генерално решение базирано на сегашната ни перспектива, ние генерираме повече от кое? Ами от това, което имаме сега. Но ако почнем да взимаме решенията базирано на бъдеща перспектива и това как искаме да изглежда нашето бъдеще, се отваряме в моменти, в които си говорим точно такива разговори. Да, точно. Каквото искаме да постигнем, какъвто човек искаме да станем, като такъв трябва да действа. Като такъв трябва да действаш още сега. Да. Как самият ти подготвяш ума си преди важен sales call или среща? За начало, това, което правя е така наречената техника Double Inhale от Андрю Хюберман. Предполагам, знаеш коя? Of course. Да. Аз съм сигурен, че много от слушателите също знаят коя. И това ме поставя в така наречения flow state. Изключително съм спокоен и така нататък. Другото, което е. Един от най-важните майндсети, които един качествен клоузър може да има е always coming from a place of service and never using ABC mental model. Тоест, always be closing. Тоест, ти винаги трябва да подхождаш от гледната точка на как мога да направя така, че да успея да помогна на този човек, колкото се може повече, без значение дали ще се присъедини към оферта, която продавам или към моята си лична оферта. Тоест, когато се опитваш наистина да помагаш, буквално те боли дали ще затвориш сделката или не, започваш да видиш най-много резултати. Ние хората преспокойно можем да усетим неавтентичност. Използвайки този mental model и този mindset, влизайки на кола с този mindset, винаги хората са ме усещали като човек, който познават години наред. Въпреки че ме познават от 20-30 минути. Най-много. Много ценно и за мен. Като съвет го приемам това. И за мен. Просто запомни, че срещу тебе влиза просто един обикновен човек, какъвто си и ти, какъвто съм и аз и какъвто сме всички ние. Кой е човекът, от който ти си научил най-много за сетинга? И тук не говорим за типичните квалификационни въпроси, а уроци, които са даже малко нестандартни едва ли не и се виждат, не се виждат толкова често. Има ли такъв човек изобщо? И не можеш да споменеш човека от Дания. Един човек, но момче, за мен е момче, нищо, че е много напред и тогава беше много напред. Тамир Морис се казва и е на 16 годишна възраст. Впоследствие аз му станах сетър и на него, защото се срещнахме още първото ми ходене в Марбея. Той ме хареса не защото колко пари изкарвах тогава, тогава ти първо започвах с си. Той ме хареса за това, че имам такова самочувствие. Казал си му, че имаш топки. Да, точно. И март месец му направихме рекорден месец. Имаш ли нещо против да споделиш какъв е бил рекордният месец? $103,000. Okay. На каква оферта? В смисъл, колко е била самата оферта? $12,500. B2B или B2C? B2B. Infoscaling, но фреймнато като не done for you, а done with you. Така може да поеме много повече клиенти. Той им казва какво да правят. High-end business consultant.
така се фреймваше той, не като Ясно. growth operator. И нека позная, имало е ограничени места специално за тази оферта и е била ексклюзив? Или греша? Ограничени места? Дали има ограничени места или който колкото продаде тази услуга? Аз му бях единствения сетър. Разбрах. Той за самата услуга, Да. дали има ограничени места? Примерно на месец само 10 човека мога поема. Не. Колкото влязат. Да. Okay. Да, изобщо нямаше такова. От него съм научил много неща. От него научих, няма значение кой си в момента, действията ти трябва да са като този човек, който искаш да бъдеш. Той е на 16 години, обаче прави огромни сделки. Взимане на решения базирано на бъдеща перспектива. Влиза на Sales Call. Аз съм както е Вики отзад. И той влиза на Sales Call. Пича изобщо не го интересуваше. Направо аз такъв човек не съм виждал. На 16 години. Слага си филтър за мустаци на Sales Call. да не си мисля, че е на 16 години. Стига. Да, и целият Sales Call с някакъв филтър. Все едно има мустаци. Да. И на YouTube клиповете, някой от YouTube клиповете му има филтър, че все едно е с мустаци. И на единия Sales Call го питаха, ти с филтър ли си, бе? И той се направи на луд. Чакай, аз дори не съм видял. Не. Да, верно, с филтър съм и го махна. И продължи и след това го питаха, на колко години си, бе? Като го видяха вече, като си махна филтъра, защото той наистина прилича на момченце без това. Той се държеше като независимо в коя стая е, с кой е. Нали, не надменно, но винаги... Горе дигната глава, абсолютно. Никакви лимитиращи вярвания. Това забелязах в него. Въпреки, че е на 16 години, въпреки, че чувстваш дискомфорт, просто да предприемаш действията на този човек, който искаш да бъдеш. Като за начало благодаря ти за изключително детайлният отговор. И това, което бих искал също така да обсъдим е, че дискомфорта и да изпитваш дискомфорт е напълно нормално човешко нещо. Да. Напълно нормално човешко нещо. Но главната разлика между хората, които постоянно казват, че аз искам да постигна нещо, аз искам да правя много пари, бла, и хората, които действително го правят, тях ги граничи две неща. Първо, те колко кураж проявяват или не. Хората, на които вие изключително много се възхищавате, дали това ще е той, дали съм аз, дали ще е някой, който е извън кадъра, Вики, те когато са предприемали такива решения, това не означава, че те не са изпитвали дискомфорт. Това не означава, че те не са изпитвали страх, а са го направили въпреки това. Проявявайки този кураж, те просто са действали. В смисъл, никога няма да се чувствате, че момента е перфектен, защото това да се направи момента перфектен не е чувство, а е активно решение, което вие взимате. Аз решавам, че сега е перфектният момент аз да проведа този разговор с Чителязо. Също така, имаш много интересна фамилия. Би ли ми казал малко повече за нея? Какво да ти кажа? Просто не съм срещал такава фамилия до момента. Да. Чисто любопитство. Малко извън скрипта. Но... Тя не е от Пловдив, от Ивайловградско е. От дядо ми, на баща ми страната. Преселници в Пловдивската област. Кметицата на селото, от която е той, е Чителязова. Сив кладенец, мисля, че се казва. Никога не съм бил там. Ивайловградско. До гръцката граница долу. Та все още тя е голяма фамилия там, но никъде другаде, освен в Пловдив, където е моята рода. В Delta 3 най-бързо развиващия се акселератор в Web3 сферата. Това, което правят сетърите там е B2B Cold Outreach. Нали, по DM. Да. Cold Outreach. Cold Outreach. Защото аз бях Warm Inbound. Ние ги конвъртвахме от Cold. В съобщението те това, което казвате, maybe we can help with bumping up your price or just offer some connections. Винаги едното или другото, за да знаят, че дори на тях да не им трябва примерно с офертата, може да стане на някакъв реферал. Точно такова. Така че това и бизнес то бизнес, хората много ценят това нещо. И деца вика, ти буквално слагаш една топла манджа, на която може каже не, брат. Да. Кои са най-големите разлики между B2C и B2B продажбите в твоя опит? При B2C продажбите, това нещо, което страшно голяма роля играе, са емоциите. Много съгласен. 90% от решенията, които ние взимаме, без значение ние дали знаем селси или не. Ние все още сме хора. Блупринта е... Много съгласен. Господ е създал блупринта. 90% от решенията, които хората взимаме, са базирани на емоции, които сме изпитали. И след това ги оправдаваме с 10% логика. Тоест, и при B2C клоузинга има си специфичен фреймворк, който се следва, за да може така жестоко да ги амплифайнеш, така жестоко да ги подсилиш тези емоции, че човека наистина да разбере, че ако не действа,
последствията са по-тегави. Защото в крайна сметка, кой човек би бягал по-бързо? Човека, който види лъскавото нещо, което иска, или човека, който излиза от горяща сграда. Трябва да ги осъзнаеш. Другото, което е, никой не влиза на sales call, защото всичко му е перфектно. Те влизат именно защото искат да оправят нещо. И твоя задачата да покажеш, че колко голям е този проблем. Дали можеш да помогнеш, как можеш да помогнеш. И задавайки определени въпроси, ти предполагам със сигурност вече знаеш как изглежда една структура на един sales call. Да. Intro, rapport building, setting the agenda, discovery, transition, pitch, investment drop, objection handling. В discovery частта, това ти е най-важната част в един sales call. Там имаш 3 основни задачи. Сега можем да говорим за специално за discovery-то, какъв е синтаксиса, който трябва да се следва, кои са най-важните въпроси, които build urgency и така нататък, но имаш 3 основни неща, които трябва да свършиш. Първо, понеже говорихме coming from a place of service, да разбереш дали изобщо можеш и как можеш да помогнеш на човека. Второто нещо е да покажеш на човека, че неговата празнина, която трябва да запълни, не е толкова, а е толкова. Expand the gap. Точно това обяснявам на моите сетери, които коучвам. Dream outcome, current situation и после експандваш гапа между двете. Да се чувстват lost без ти много бързо ще станеш клоузър. Още от сега го виждам. Първо, имаш глава на раменеци. Второ, имаш характер. Куче си. Поне ние така наричаме. Яко куче. Трето, основата я имаш, брат. И си чувал sales call. Така че много бързо ще. В смисъл, един човек, за да се научи да клоузва качествено, 4 месеца. Аз ти го виждам barely 60 days. Само ти го подхвърлям. Другото, което е третото най-важно нещо, което трябва да се направи, именно експандвайки този гап, да отстраниш всички възражения. За да се стигне до така наречения objectionless close. Но най-добрият начин, по който се стига до objectionless close, е най-advanced техниката, която ние учим на нашите ученици. Objection pre-handling. Тоест, това ти е процеса на discovery. Нали така? Вървиш. Оп! В един момент усещаш, че човека има вероятност да ти хвърли възражения, ама след като му кажеш цената. Отваряш скоба, оборваш възражението, затваряш скоба, чак тогава се продължаваш отново discovery-то. Така се стига най-лесно до objectionless close. Някои хора са ми казвали, защото те знаят аз какво се занимавам, като влизат на sales call, им е пределно ясно, че влизат на sales call. Въпреки това влизат, защото знаят на легитимност, авторитет, предишни резултати и така нататък. И те казаха, аз нямах нито едно възражение. Викам, не, тук имаше възражения, аз просто ги оборих предварително. И да ската, няма търпение. Това е при B2C. При B2B всичко е логика. Трябва да направиш офертата възможно най-добра. Така че все едно на жаден човек вода даваш. Или на гладен човек храна даваш. От гледна точка на сетинга, защото аз съм бил DM сетър и B2C и B2B. Да. В B2C-то напълно съм съгласен с това, което ти казваш. Емоция на B2C-то няма почти никаква логика. Те първо предстоят да стават B2B. Точно. Те са B2C leads, защото мислят с емоциите си. Докато вече, като продаваш B2B на B2B клиенти, те са наясно с sales. Те вече са минали тази бариера, те са станали бизнес оунъри. Деца вика, те сами си хендълват техните обжекшени. Ако офертата мейква сенс за тях, никакви възражения. Да. Правим. Кога? Давай. Документи, договор, процеси. Давай, почваме. Нямаме време за губене, защото са наясно. Да. И в B2B-то точно това правихме, аз като сетър за Тамир Морис. Точно това правихме. Още от началото лидвахме с value първо и билдвахме authority. Все едно знам, аз се представям, все едно съм в неговите DM-ове. Все едно аз знам повече от топич, нещо, което той не знае. И elevator pitch. И тестимониали. Между другото, Ада, който рънваше той, който конвъртваше страшно много, докарваше страшно много лидове, беше тестимониал от Винсент Фишер. Един от първите въпроси беше Did you come from the Vincent Fisher ad? Директно билдваш страшно голям authority. Страшно голям authority пред тях. Винсент Фишер му направихме това и го скелнахме от толкова на толкова, чрез промяна на еди какви си работи и вкараш малко фенси имена на някои механизми, които използва. Фенси термини, които той ги е измислил. Някакъв премиум buyer ecosystem. То е хубаво да се добавят такива неща, защото и curiosity-то просто скача over the roof. Точно това. Premium buyer ecosystem, не знам си какво. И те веднага питат, окей, какво е това Premium buyer ecosystem? И обясняваш и вкарваш и резултатите и след това е много лесно. Сподели най-фрапантният момент по телефона или по чат с някой, който си мислил, че
не е имало никакъв шанс да бъде сетнат, а всъщност си успял да го запишеш на разговор с клозъра. Да ти кажа, не съм имал чак толкова такива. Още като почвах сетинг, ментора ми тогава ме накара първото нещо, преди въобще да съм на роля, да напиша 50 страници, every single lead can be booked in. Every single lead can be booked in. No limiting beliefs. Всеки има начин как да го букнеш за кол. Понеже живях sales people и с него, и с други бизнес оунъри, sales people, вече клоузъри, сетъри. В едни вили с тия хора съм бил в Марбея, в Уелс, после на различни места. Имам ли нещо, веднага им го давам на тях. И те ми обясняват. Така че не съм имал момент, където да се чуда. Дори да се чуда, веднага те са ми обяснявали. Бях сетър в екипа на Нейтан Назарет по едно време. Аре бе? Да. Значи знаеш кой е Емил Торутев? Знам го, защото гледах, че си бяха писали. Но той също е много готин пич. Не го познавам. Само съм им гледал. Гледал съм, че си пишат. Не съм му отварял DM-овете, защото като сетър не трябва да отваряш DM-овете. Да. Стандарт, да. Да, но помна го това име, че беше българин и че си писаха като приятели. Имаше страшно много индийци и пакистанци, които бяха DQ-та. Това бяха по-трудните лидове, да ги квалифайнеш, да разбереш. Трудни не бих казал, по-скоро неквалифицирани. Не трудни, но най-много фрустрация съм имал с тях. Винаги съм препоръчал на хора, които качват a bit too much lifestyle content. Много по-добре е да имаш, лично мое мнение, малко по-малко гледания, предимно да бъде educational content, за да можеш да привличаш хора, които действително имат интерес към value, което можеш да дадеш, а не само самия outcome, който е lifestyle. Защото ти за да достигнеш до този outcome, който е lifestyle, коли, моли, жени, бла-бла-бла и така нататък, който каквото иска, естествено, че трябва да положиш усилия. Да. Но повечето хора, повечето лидове, които идват от lifestyle content, са именно такива, които си мислят, че става за седмица. Чакай малко, брат. Да. Става с години. Да. Как разбираш кога клиента казва не, но всъщност има предвид, не съм сигурен. Много лесно, две неща. Първо, езика на тялото. Защото когато си в sales call, едно от задължителните requirements, като цяло да се протечи самия sales call, е камерата да е отворена. Имал съм лид, водим sales call и човека почна да ми хвърля буквално objection след objection всеки един, който мога да сетиш. Брат, не знам, трябва да си помисля, смисъл, не знам дали сега е времето, трябва да говоря, да го обсъдя това нещо също и с това, цената също малко ме пресява. Буквално, смисъл, ако има objection Bible, всичко ми го изреди. Аз бях като, да, брат, няма никакъв проблем. Може само да питам един малко по-директен въпрос? Да, може. Какво се крие за всичко това? Ме притесня се. Fear. В момента, в който един човек почне да ти хвърля възражение след възражение, никога не взимай always take them with a grain of salt. В смисъл, никога не слушай точно какво ти казва, какво има предвид. И понеже аз го виждам и съм се научил добре да анализирам езика на тялото, този човек беше се панирал. Ти очакваш ли начинът, по който се взема решение, който те е докарал до момента, в който ни го харесваш, да ти донесе различни резултати? Не. Ако взимаш решенията базирано на това как се взима решенията до момента, ще генерираш от едно и също нещо и просто се въртиш в един кръг. Докато ако си отвориш кръгозора и почнеш да взимаш решението от перспектива на бъдещето аз, това докъде може да те докара. До там, където искам да бъда. Окей, сигурен си? Да, много ясно. Добре, брат, окей, нека погледнем. Твоята 2.0 версия, човека, който вече прави хикс сума за Y време, човека, който вече е уверен, човека, който вече не се насира, от страх и така нататък. Той какво би направил тук и сега? Би ли продължил да отлага или би всъщност хванал бика за рогата и най-сетне да почне да изгражда живота, който иска да живее? Би направил второто. Окей, брат, ти какво ще направиш? Чичинг. B2C клиент ли беше това? B2C. Естествено, че B2C. B2B хората Те вече са минали тази ментална бариера. Точно това си говорим. B2B хората са следното. Те сами са си хендълват обжекшните в главата. При B2B е следното. Три случая са. Или нещо се изпипа по офертата, или директно казват не, или директно казват окей, прави. Да. Тъй, че B2B, if it makes sense, it makes sense. И аз бях с такъв майндсет. Аз сам си хендълнах, между другото, като исках да науча умението, но като исках да направя то риск, да си продам колата, да си напусна работата изцяло, да зарежа всичко в Дания и да почна да пътувам, въпреки че още не съм почнал да изкарам пари онлайн. Аз нямам нищо. Какво пазя? Имаш ли знанията да реално да генерираш парите, които искаш да имаш?
Ами нямаш. Защото ако ги имаш и в момента, щеш ли да си на тази ситуация? Нямаш какво да губиш, брат. Имаш всичко какво да спечелиш. Няма, в смисъл, риск ли е изобщо? Това го бях видял в ония ден, някъде го бях прочел. Риск ли е изобщо? Някой го беше казал. Понякога хората казват, ама аз искам гаранция. Сега ще дам малко, фри сос. Как се обърва възражението? Ами, аз искам гаранция. Да, гаранция, че примерно, наистина ще стана успешен и така нататък. Добре, може ли да знам малко какво личен въпрос? Да, можеш. Окей. Кое в този живот, който си струва да бъдеш, да имаш, да правиш, е на 100% гаранция, освен че всички ще плащаме в някакъв момент данъци и ще умрем. Кое друго е гарантирано? Нищо. Гарантирано ли е, че изобщо утре ще можем да видим светлината на деня? Да, Господ. Окей. Следователно ще е доста неетично и неморално от моя страна да ти давам гаранция за каквото и да е било. Това, което мога да ти гарантирам, че аз ще ти дам всички материали, с които да можеш да станеш успешен. Имайки предвид, че има и много други умения за изкарване на пари онлайн, бизнес модели. Кое беше нещо, което така те издърпа най-силно към света на продажбите? Осъзнах, че това е едно от най-важните умения, които може да знаеш. Защо? Имаш ли умението да продаваш, никога няма да останеш беден. 3 човека, с които можеш да вечераш, без значение мъртви или живи. Кои биха били те и защо? Нека познае кой ще е първия. Исус Христос. Брат, това тук крещи. Направо ми го браво. Много си добър. Направо ми го браво. Александър Велики и Кристиано Роналдо. Това ще е интересна вечер. Да. С чиедо, сине мое, ето ти вино, ето ти моята. Шивам се. Ако можеш да сложиш едно съобщение на билборд, какво било то? Където да си сигурен, че милиони хора ще го видят. Christ is King, да, със сигурност. Първо това. Не гледай назад, ми само напред. Ако паркирам? Кое е вярване, в което дълго време си вярвал, но после тотално си променил гледната си точка? Още от малък, средата в която бях, естествено влияние на родители, познати, близки, ти като си тинейджър, главното нещо, над което хората се фокусират е какви оценки имаш. И едва ли не как това ще ти диктува твоето бъдеще, колко ще си успешен от финансова гледна точка. И постоянно ми беше вглъбявано и постоянно беше натяквано, че съм много глупав. Нищо няма да стане от тебе. Как този може да прави, как онзи може да прави това. Израствайки поради липса на лични граници, липса на компетентност в някакво умение. Близки мои хора, които наистина тяхната дума ми е тежала доста тогава. В един момент започнах да им вярвам. Так му бях започнал да следвам Алекс Хормози и много други предприемачи. И Хормози беше казал, да, хубаво е да си умен. Обаче, когато не си умен, това с което разполагаш е твоята работна етика. Като цяло трябва да го играеш малко или много на проба грешка. Или просто да наемеш някой човек, който да те научи на дадено умение, за да може да си умен в дадената сфера. Ами нека видим. В какво аз съм умен? Имам брутални умения на китара. Имам умения по актьорско майсторство. Следователно в дадени видеоклипове, дали ще е музикален видеоклип или примерно да изляза на сцена. В тази сфера ме бива. Това, че нямам акъл в дадени сфери, не означава, че не мога да стана умен. Колко силно го искаш това нещо, да станеш, да имаш компетентност в дадена сфера. И в момента, в който натрупах компетентност по определени тематики, по определени сфери, спрях да търся валидация от чуждите хора. Едно освобождаващо усещане, такава огромна тежест ти пада от раменете. И имах доста вечери, в които, когато тръгваш да заспиваш и съм се питал наистина, дали просто не хъбе някакъв въздух. И не знаех. Кое е твоето guilty pleasure, което би изненадало хората? Никога не съм имал някакви такива работи. Винаги съм бил то, дето не се съблазнява чак толкова. Да, от такива работи. Много рядко го правя, но обичам да си отида на чалгичка. В Бушидо. Никога не съм се напивал, не съм бил изобщо. Никога не съм напивал. Имало ли е момент, когато нещо, което смяташе за абсолютно вярно в бизнеса или в живота, всъщност се е оказало напълно погрешно? Че трябва да работиш буквално сутринта до вечерта. Преди доста време си мислех, че трябва задължително да правиш по някакви ненормални часове работа. Не, всичко зависи от качеството на работа, която вършиш. Качество, количество. Имам доста често дни, в които и двете метрики са на макс. Познавам доста хора, които на ден не работят повече от 4-6 часа. Са милионери. Последно време точно върху това гледам да се фокусирам. Actually needle moving activity. А в крайна сметка другите, но не са най-high ROI,
Return on Investment Activities, може да ги делегейтнеш. Може да ги делегейтнеш. Но някои компоненти могат да се автомейтна да ти спаси много време. Защото времето е още по-ценно и от пари. Да, това е единственият ни ресурс, който ние не можем да си го върнем. Да изгубим всичко, което имаме в момента. Нас дори да деца вика да ни заключат някъде в продължение на 2 години, отново сме тук. Защото знанията никой не може да ги вземе. Един мой последен въпрос. Би ли имал нещо против аз да те обуча как да затваряш сделки на възможно най-висококачествено ниво? Добър въпрос. Не. Окей. Би ли бил отворен към оферта? Да. Винаги трябва да си отворен, винаги да си student mindset. Ако видя, че нещо ще ме издигне, не ми трябват някакви objection handle. Надявам се, че ви е харесало това видео. Последвайте Александър. Неговият линк към неговият Instagram профил ще бъде линкнат долу в описанието. Ако искате да се научите от всичко от А до Я, може да се обърнете към него. А ако смятате, че сте готови вече да затваряте сделки на доста по-високо ниво, без значение B2C, B2B, да си повишите процента, който искате да взимате, с удоволствие ще ви обучим. Много ти благодаря, братле. За мен беше удоволствие. Аз благодаря за поканата. Бачка.